Мека топка към далечния край на наказателното поле. Гьоко Зайков успява да играе с глава и това е гол. 1-0 за Левски в 6-та минута на двобоя. Ето че смяната на подхода при центрираната от Радослав Цонев даде резултат, защото Гьоко Зайков се извиси на цялата отбрана в жълто и черно и извежда Левски напред. Първи гол със синята фланелка за Северномакедонския национал, който се възползва работа на вътрешните халфове Андриан Краев и Радослав Цонев, както и на карето пред тях. Изобщо струва ми се, че Левски до този момент надиграва категорично Ботев Пловдив. Това ще е шанс за Билал Бари. Аргилашки успя тук да подсигури своите съотборници. Много лошо бе връщането на... Ще изчака захождането в дясно от себе си на Емануел Доков. Вместо това топка в центъра за Неделев, който дори може да стреля от тази дистанция. Първо спасяване на Николай Михайлов. След това намеса на Хосе Кордова. Нямаше засада на Николай Минков. Кога топка за Мертенс. Повече свобода ще има Диман Мертенс след смяната на позицията на Кевин Янсон. Пак на теса шанс да направи резултата 1-1. Няма вдигнат флаг за засада и това е много сериозен пропуск на Пако на те. Не може да го наречем изненадващ, тъй като в няколко двобоя от началото на сезона Пако на за Неделев, който много добре свали с глава. Рабей стреля, още едно спасяване на Николай Михайлов и още един корнер, четвърти за Ботев Пловдив. Оживление и в сектора с гостуващите привърженици зад вратата на Михайлов. Стана въпрос за тези детински грешки на Диван Мертенс, които вбесяват Азрудин Валентич, но очевидно изборът пред него не е голям. Здравко Димитров за Борислав Цонев, удар на Борислав Цонев и 2-0 за Левски. Това ще е победа за сините, макар и все още да има достатъчно време до края на двобоя. Втори гол, който праща в екстаз феновете в сектор Б и разбира се всички привърженици на стадион Георги Аспарухов. Предизвикателно изрази радостта си Борислав Цонев към сектора и може би официалните ложи. Стана въпрос.